Изпитвате ли често тревожност? Имате ли спадове на енергията? Усещате ли, че тялото ви, енергията, тонуса не са такива, каквито са били преди години? Започвате ли да виждате в физическата си реалност неща, които всъщност не желаете? Имате ли усещане за емоционален дисбаланс, за енергиен дисбаланс? Усещате ли, че колкото и да се стараете в живота си, все не ви се получава? Усещате ли, че имате някакви енергийни блокажи? За всичко това ще си говорим в днешния епизод на подкаста «Психология на силната жена». Това е нещото, което супер много ме вълнува. Как бързо, ефективно, напластяващо се във времето, ние да поддържаме нашия енергиен баланс, така че да сме здрави на всички нива, пълни с енергия, да имаме лекота в живота си и да постигаме всичко това, което искаме, буквално с удоволствие, с ентусиазъм, по най-прекрасния и лек начин. В този подкаст ще ви говоря за нещото, което дели моя живот на преди и след, как се запознах с този инструмент и какво точно направих. Ако ви е интересно, служете, че гледате на живо или сте на запис и оттам наседне предположете кой ли е пък този инструмент, запознати ли сте с него. Нека да се върнем към това. Колко често се чувствате без енергия? Колко често имате в живота си следната ситуация? Правите, а резултата не идва. Колко често буквално се чудите откъде да започнете, главата ви е супер така объркана, хаотична, не знаете кои са ви приоритетите. Колко често си задавате въпроса къде блокирам, къде греша, кой страх е този, който ме спира, стопира и така нататък. Също така, има ли ситуации в живота ви, в които потискате емоция? Или пък има ли ситуации, които изпиват енергията ви? Хора, събития, случки, дадено преживяване, дадено предизвикателство. Всичките тези неща са обединени от един инструмент, който в моя живот вече толкова години присъства. Имам удоволствието в този подкаст да ви говоря за феноменалните ефекти, дори само за няколко секунди на ден. Не говоря за минути, часове, дни и така нататък. За няколко дори секунди на ден. Такова прекрасно въздействие върху емоциите ни, върху енергийната ни система, върху резултатите, които след това създаваме и проявяваме в нашия живот. Този инструмент е науката кинезиология. Кинезиология означава наука за движението на енергията. А малката сестричка на кинезиологията, както често се шегувам, е метода K-Power. Имам удоволствието да познавам кинезиологията години вече наред, близо 10, а с K-Power се запознах в края на 2019 година и от 2020 съм един от най-активните в България инструктори по K-Power. Преподавам за потребители, преподавам и за инструктори. Много неща искам да ви кажа днес и затова толкова препускам и толкова бързо искам да компресирам информацията. K-Power беше отговорът на моите въпроси, на моите търсения, на моите молитви буквално, как един човек сам може да си бъде полезен, ценен, да прави така, че да поддържа баланса си и да си обяснява различните неща в живота. Преди K-Power, може би щях да се притесна, защо тази коса не се премята на другото ми рамо толкова бързо, толкова красиво и грациозно, но след K-Power нищо такова не може да ме докосне. Какво ми даде K-Power? Някои от вас знаете, че аз от своята 23-та година, преди много време, много съм работила с темите тяло, хранене, енергия, възстановяване на здравето. И в един момент виждах, че има хора, с които работя, имат топ резултати, супер са, много добре се повлияват, много добре се справят с режима, с добавъчните продукти и така нататък. И друга група, която даже много често е супер изпълнителна, супер мотивирана, но резултат няма. И тогава започнах да се питам, защо при едните има резултат, при другите няма, при положение, че правим подобни неща,
съобразили сме индивидуалната картина, направили сме толкова много стъпчици, така че процесът да се случва, но той продължава да е в застой. И така започна моето търсене. И съм много щастлива, че тогава тези хора се появяваха, за да ми покажат, има нещо по-дълбоко, има нещо по-дълбоко, има нещо, което е нужно да го погледнеш, да го видиш. Така, всъщност, започнах да осъзнавам как физическото ни тяло е отражение. То е симптом, то е резултат на това как ние чувстваме, как ние мислим, как ние управляваме нашата енергия вътре в нас. И всъщност, ако ние искаме на физическо ниво, на ниво тяло, на ниво физическа реалност, резултати, да имаме това, което желаем, то е хубаво отвътре да подпомогнем нашите емоции и нашата енергия. Какво се случва всъщност? Емоциите в цялостния, в холистичния подход се делят на такива, които ние пускаме, изживяваме и след това освобождаваме, и на такива, които не приемаме, съпротивляваме се поради някаква причина, не искаме да ги допуснем, не искаме да си ги признаем. Неща, които сякаш се бунтуваме, че са в нашата система. Потискаме ги, натискаме ги като една топка под вода. А тази топка винаги ще каже плъква в някакъв момент. И всъщност K-Power прави това. Да види коя е блокираната емоция в нас. За дадено събитие, към даден човек, в дадена ситуация, в дадено предизвикателство, в даден модел, в даден резултат, който ние целим, в дадена цел, която потискаме ли емоция. Но също така K-Power ни помага да управляваме и енергийните си канали. Енергийните канали са пряко свързани с емоциите. Но енергийните канали са доста по-бързи за разбиране, по-лесни за обяснение. Те са 14 на брой основни енергийни канала. Два от тях са работохолици. Те работят 24 часа в денонощието. Единият, който се нарича централен, управлява нашата женска енергия. А този, който се нарича управляващ, управлява нашата мъжка енергия. Без тези двамата, с една сграда няма водоснабдяване и електроснабдяване. Така че те са ключови за нашата енергия в тялото. Другите 12, си представете сега един часовник, един циферблат на часовник. Те работят през 2 часа на денонощието. Буквално си предават щафетата, предават си смяната. Ако един не работи, както в един екип, ако един не работи, ще наруши цялата динамика в екипа, или ако един отдел в една компания не работи, ще наруши цялата динамика на екипа, така и един енергиен канал, ако не работи, то ще повлече крак на всички други енергийни канали. И ще се създаде енергиен дисбаланс. Емоционалният дисбаланс ще доведе до енергиен дисбаланс на даден енергиен канал. И след това, ако не му обърнем внимание, но забележете, има си буфер, има си времеви буфер. Според китайската медицина, година и половина, 2 е този буфер, в който ние потискаме емоция, нарушаваме протичане на енергиен канал и излиза нещото, което след това ще кажем, ало, разболях се, или ало, имам симптом, имам неразположение, имам диагноза, имам нещо в моята реалност, което не ми харесва. И не е винаги здравето ни. Понякога е връзката ни, семейството ни, друг път е нашия бизнес, кариера, финанси. Ще ни удари там, с извинение за грозния израз, където ще го видим, където ще го усетим, където ще ни заболи и ще решим да променим нещо. Ще ни удари там, където е важно за нас, защото ако не е важно, ние няма да забележим. И K-Power е това, да открива потиснатите емоции, да намира енергийните блокажи и да ги разблокира с много фини, много готини техники за баланс, които буквално са като едни чешмички, на които ние врътваме кранчетата и отново енергията тече. Представете си този поток на енергията като нещо, което винаги се случва в нашето тяло, в нашата система, но прилича на улиците в един град. Те може да са задръстени, може да са задънени, може да са някакви очукани такива с много дупки и така нататък, т.е. да не функционират добре. А може и да са перфектни, просто супер урегулирани и ние като ни регулировчици просто насочваме на къде енергията да потече, ако някъде имаме дисбаланс. Това прави K-Power, прави ни енергийни регулировчици. Нещо друго, което много ми хареса в K-Power е следното. Хубаво имаш
даден симптом, да кажем главоболие. Боли ме глава, знаеш, че не е от някакво състояние, просто може би не си хидратиран или пък си се разтревожил излишно и така нататък. Правиш си K-Power, виждаш страха, който се е блокирал, виждаш, буквално го виждаш по списъци, по схеми и така нататък, осъзнаваш го по този начин, даваш му поле, даваш му пространство и оттам насетне, след като имаме аха момент, ние вече сме на ново ниво. И много ми харесва, че K-Power има си учебници, електронни и хартиени. Буквално е инструмент на нощното шкафче. Не е нужно да дигнеш телефона, хайде да ми запишеш час, ма не мога сега, ама другата седмица. Не е нужно да отлагаме проблема си и неговото разрешаване. Можем буквално да се присегнем, да си направим техниката и оттам насетне да почувстваме лекота, облегчение, улекотяване. И това за мен е много ключово и важно, защото ни вкарва в нашата сила, в нашия пълен потенциал. А не ти имаш нужда от патерица. Отиди на психолога, отиди на терапевта. Да, и аз съм психолог, да, и аз имам терапевтични методи, с които работя. Но знам, че това е временно. Много по-ценно е човека сам да може да си разреши всеки един проблем. Оттам насетне, нещото, което много заобичах в K-Power. А именно ще го представя с една метафора. Представете си, че тръгвате на път и ще пътувате с вашия автомобил. Сядате на шофьорското място, палите колата и от точка А искате да се преместите до точка Б. Точка А е сегашния ви момент, сегашното състояние, сегашната ситуация, събитие, в което сте. Точка Б е желаното такова. K-Power проверява във вашата кола има ли достатъчно гориво, за да пропътувате от точка А до точка Б. Много интересно, а? Така се роди моята крилата фраза: живота си имаш това, за което имаш енергия, и нямаш това, за което нямаш. Което означава, че ако ние имаме енергията да случим бизнеса, връзката, бременността, ваканцията, новия дом, новата инвестиция или каквото там пожелаем, перфектната форма на енергийно ниво, физическото много бързо ще последва. Но ако имаме блокаж, ако да кажем сме сложили ръчната спирачка, колата ще върви ли оптимално? Не, значи ще има щепилка, ще ни дава сигнал, но няма да върви оптимално и не е добре за самата кола. Оттам насетне, ако пък имаме толкова дълбок блокаж, че вместо да приближаваме към целта, се отдалечаваме, визирам хора, които много искам пари, много искам богатство, много искам успехи, обаче му върви подсъзнателна програма, че не иска успехи, че не иска пари, че иска да е в бедност, че иска да няма развитие, няма растеж. Буквално този човек е на задната скорост, а ние искаме той да се движи напред. Или той иска на съзнателно ниво да се движи напред. Как да стане? K-Power прави точно това. Проверяваме къде ни е точка А, къде ни е точка Б, къде искаме да стигнем. Имаме ли енергия за това или е блокирана? Ако е блокирана, какво я блокира? Може да ни блокира блокиран страх, потисната емоция, някакъв наш модел, нещо, което ние правим или не правим. Оттам насетне можем да проверим дали имаме много малко енергия за дадена цел или пък просто се разпиляваме хаотично в най-различни други действия, но не и целенасочено движение към целта. Много често там ще се разпознаят хора, които уж имат цели, уж имат мечти, обаче трудно казват не. Някой ги повика: ела тук да ми помогнеш, цък, отивам да помагам. Друг каже: айде да направим този проект, хоп, отиват и този проект. И всъщност не им оставя енергиен ресурс да си ходят към своята си цел, към това, което е тяхното нещо в този момент на живота им. K-Power буквално може да ни провери енергията дали е достатъчно или сме едно малко напрасниче за гориво за много голяма цел. Представете ли си една мъничка количка, която тръгва на много дълъг път? Колко пъти трябва да зареди резервоара си, за да успее да го пропътува изобщо? И това се получава много често с хора, които сякаш са си изпомпали енергията, но искат големи неща. И всъщност за тях тази енергия стига до искането. Така че не се отказваш, не отлагаш, просто имаш много малко енергия. Имаш енергия да си го помислиш, имаш енергия да го поискаш, но нямаш енергията да го реализираш. Сложете ми в коментар
Прави ли ви смисъл това, за което говоря в момента? Виждате ли логиката? Виждате ли приложение във вашия живот на метода K-Power? K-Power работи и за проблеми, да кажем, финансови затруднения, болка иди къде си, неразположение, конфликт с даден човек, но работи и за цели. И аз мисля, че това, че работи за цели, е най-прекрасното нещо на света. Защо? Защото едно е да стоиш фокусиран върху проблема и да търсиш решение на проблема. Друго е да стоиш в онова място и пространство, в тази енергия и вибрация, когато вече проблема не просто е разрешен, минал си на ново ниво, получил си желаното. Давам пример. Ако един човек балансира болка в крака или главоболи, къде е фокуса му? В болката. Но ако един човек балансира, аз отивам на разходка с децата ми в планината, аз танцувам с любимата ми танго, аз отивам на прекрасна тренировка, аз отивам да побягам в парк. Това вече е изчистен проблем и чисто ново желание, което е готово. И аз много обичам за такива цели да правя енергийни баланси за себе си, за клиенти, защото това е наистина вау. А когато имаме тези учебничета до главата си, на нощното ни шкафче или електронен вид на телефона си, на компютъра, буквално хрумва ни задача, хрумва ни идея, вау, отиваме там, балансираме се, виждаме се дали сме на предната предавка, на коя предна предавка сме, колко енергия усещаме за тази цел, за това, което искаме да постигнем в живота си. Буквално, откакто познавам този метод, пак казвам, 10 години, всяко нещо в моя живот е било балансирано предварително с K-Power. Защо? Защото искам да се движа напред, а не подсъзнателно да се саботирам. K-Power се извършва с мускулни тестове и аз под видеото ще сложа и видео насочващо към мускулен тест. Как се прави, как можете и вие да го правите и да го използвате, да тествате различни неща в живота си. Но това е свързване с нашето тяло. Да влезем в тялото, ама директно, не просто на приказки влез в тялото си. Какво значи за повечето хора влез в тялото си? Те не знаят какво значи влез в тялото си. В K-Power ние се учим как да сме в тялото си, как да се свържем с телата си, защото те знаят цялата информация за нас през всичко, което сме минали. И знаят къде сме блокирали, къде са сложени потиснати страхове, потиснати емоции и как ние да си възстановим отново енергийния баланс. Буквално това е най-доброто ултра-меко умение за живот. Вярвам, че когато комуникираме с другите, когато сме емпатични, това са меки умения. Но когато сме такива към себе си, когато можем да се свържем с себе си, с интуицията си, да бръкнем надълбоко, да отидем навътре, това са ултрамеки умения, свързани с нашата осъзнатост, свързани с нашата връзка с самите нас. K-Power ни помага да сме в тялото. А когато сме в тялото, ние сме тук и сега. И това е един от бонусите на този метод, защото съвременните хора вечно стоим или в миналото, или се тревожим за бъдещето. А колко по-хубаво бихме живели, ако сме съзнателни в сегашния момент. Нещо друго искам да спомена за хората, които познават метода семейни констелации. Тези констелации много приличат на кинезиологичен баланс, на енергиен баланс. Само че в кинезиологията ние не подреждаме родова система или семейна система, а ние подреждаме нашите собствени енергийни канали. И понякога, когато съм в група, която знае какво е констелации, а е нужно да обясня какво е кинезиология, аз казвам, това е енергийна констелация. Не подреждаме нашите родственици, не подреждаме нашите предци и енергията в нашия род, а нашата собствена енергийна система. И тук ще кажа нещо интересно. Моята учителка по кинезиология често казва, че за да бъде човека на енергиен баланс, 6 месеца преди това се преподреждат събития само и само за да се появи на този кинезиологичен енергиен баланс. Което означава, че щом гледате това видео, вие сте готови, вие сте абсолютно енергийно подготвени за тази информация, която ви давам в момента. Въпросът е какво ще направите с нея. Ще кажете ли да, ще искате ли новия метод или ще го подминете?
K-Power е метод, който се учи много бързо. Буквално за 2-3 часа вие изучавате какво трябва да си правите, да си балансирате енергийната система. Имате си протокол като рецепта. Стъпка 1, стъпка 2, стъпка 3, стъпка 4. И оттам насетне имате умение за цял живот. За вас, за любимите ви хора. А тези, които искат и да го преподават, има как да преминете през такава сертифицирана програма и да имате абсолютно регламентирано сертификати за инструктори. Вие да преподавате този курс. Аз съм много щастлива, че през годините на толкова много курсисти съм преподавала метода и много от тях си станаха K-Power инструктори и предават това знание нататък, така че благодаря на всички, които са взели тази стъпка и не пазят този хубав инструмент само за себе си. Можете да ми слагате коментари, ако ви става интересно и искате повече да се гмурнете в темата. Още нещо. Знаете колко важна е интуицията. Знаете колко важен е този фактор, който буквално ни казва: тук има нещо, там има друго, там има еди какво си за теб, синхроничността в живота, хора, които са в акаша и така нататък. Знаем колко е важна интуицията. K-Power е директна връзка с нашата интуиция. И тялото ни буквално ни превежда от езика на интуицията на нашия човешки език. Оттам насетне нещо интересно. Знаем, че имаме този айсберг на съзнанието и подсъзнанието. Отгоре е съзнателната част, отдолу е подсъзнанието. С K-Power вадим от подсъзнанието и качваме в съзнателната ни част. Как? Посредством тези протоколи, които следваме и които са обяснени в сертифицирания курс. Това е много важно, защото колкото по-съзнателни и по-осъзнато живеем, толкова по-голям е нашия хоризонт за развитие. Това е метода K-Power. Може да се използва от всеки. Моите дечица, буквално от бебета, са закърмени и захранени с K-Power, защото много от нещата, през които аз съм минала, през бременностите, през тяхното гледане, дори по време на тяхните появявания на белия свят, аз съм си правила техники с K-Power. През живота ми съм имала доста опитности, които са били предизвикателни, наистина кризи, наистина така деликатни някакви моменти или пък много разтърсващи моменти. K-Power е бил до мен през всичките тези моменти. Още нещо, поддържането на формата, поддържането на фокуса, поддържането на продуктивност, на ефективност, на целенасоченост, яснотата, която толкова много хора търсят в момента. K-Power. Толкова е просто. Просто тези от вас, които искате да имате този инструмент. Виждате колко съм разпалена за него. Аз дни наред, часове наред мога, седмици наред и месеци наред мога да ви разказвам за това какви уау ефекти, какви резултати е давал K-Power в моя свят. Буквално всичко, което е около мен, е благодарение на K-Power. Самата ми тяло, самата ми личност е формирана много често през тези кинезиологични баланси. И тук ще кажа, в началото буквално си бях сложила като цел всеки ден да си правя баланси. Понякога излизаха много теми, друг път по-малко теми. След това разтеглих във времето тези баланси. Не ми бяха нужни толкова много. Сега, само когато имам някаква задача, или пък спад на енергията, или пък много предизвикателен ден и така си правя някакъв баланс, за да ми е отпушена енергията и да съм спокойна, че всичко ще бъде наред. Така че K-Power дава спокойствие, дава баланс, дава хармонично изпитване емоции, дава осъзнатост, дава с лекота случване на нашите цели, мечти и желания. И най-вече дава властта в нашите ръце, дава отговорността в нашите ръце и това ултрамеко умение да можем да управляваме енергията си, да я насочваме към нашите цели, мечти и желания и да бъдем наистина съзнателни, енергийни сътворители на нашата реалност. Ако това ви харесва, добре дошли в курсовете по K-Power. Много ще бъда щастлива да съм вашия K-Power инструктор и наистина се надявам да сте се вдъхновили дори на много малък процент от тази енергия, ентусиазъм и любов, с която говоря аз за този метод. Защото за мен това е един от методите, които ако някой ми каже: Дени, трябва да се откажеш от всичко, можеш да оставиш само едно. Нещото, което аз ще избера, е K-Power.
Аз съм човек, който може да избере от цял чувал с сертификации, дипломи и какво ли още не. Така че K-Power е за всеки. K-Power е много лесен за научаване. K-Power дава супер дълбоки резултати. Единственото трудно на K-Power е, че трябва да се сетиш да си го направиш. Понякога отнема 10 секунди, друг път може да отнеме 2-3 минутки. Ако сте си направили един списък, да кажем цяла седмица събирате теми и уикенда си отделяте 1 час, за да ги балансирате, може да отделите половин час, 45 минути, час. Ще ви бъде наистина като една енергийна баня, като едно пречистване, като един много хубав, терапевтичен, дори бих казала, подход към вашите емоции, страхове, енергия, цели, целеполагане, приоритети. Това е K-Power. Много исках да ви споделя този много важен инструмент в моя свят и се надявам да го прегърнете и вие, така както и аз го направих през годините. Преподавам 3 курса по K-Power и всеки, който иска да се включи, може да кликне на линка под видеото, да разбере какво се случва с K-Power и оттам насетне да се отвори към енергиен баланс, към лекота в живота, към благоденствие на всички нива. Наистина, видяхте колко съм развълнувана в този соло подкаст. За мен K-Power е истинското вълшебство в моя свят. Всяко нещо, което имам в живота си, е балансирано с K-Power. И ако искате този инструмент и за вас, сложете ми коментар и ще го получите. А мога да ви дам и линкове към техники, практики, които споделям, които са кинезиологични и помагат за енергиен баланс. Ако ви е харесала тази информация и ви е заинтригувала и ви е вдъхновила, сложете едно сърце, споделете с приятели и също така абонирайте се за подкаста, сложете камбанката, за да получавате наистина нотификации в реално време, кога предстои епизод и най-вече да се срещнете с моите гости, които са феноменални. Очакваме ви в новите епизоди, аз и екипа. Благодарим ви, че сме заедно и вярвам, че много от вас ще усетят K-Power като тяхното нещо, така както аз преди 10 години буквално го направих и ви казвам, добре дошли сте, ще минете на ново ниво, толкова бързо, с толкова голяма лекота, с толкова голяма осъзнатост, в пълна отговорност и в много голяма благодарност към себе си и към тялото си. До нови срещи, слагайте камбанката и се абонирайте!